пак относно ефективността на ремонтите, защото госпожа Фандъкова вчера каза, утре ще приключи ремонта и всичко ще бъде забравено. Не, няма да бъде забравено. Ние този пример ще го даваме непрекъснато, защото Орлов мост е емблемата на ГЕРБ. Строителство, контрол, отговорност на фирмите и ощетяване на граждани. Това е емблемата за всеки един ремонт. И ще дам хронологията какво се случва с Орлов мост. На 12 август 2007 година започва ремонт. 700 000 лева само за Орлов мост, 1 200 000 лева отсечката от Орлов мост до Ропотам. На 12 август ремонта приключва, извинявайте, само 10 дни след това, на 22 август, Цариградско шосе, вече става Цариградско море по думи на медиите, Орлов мост е нагънат на коловози и господин Борисов няколко дни след това твърди. Фирмата, която е извършила ремонта, поема гаранцията. Гаранцията е 5 години и шосето ще бъде ремонтирано за сметка на изпълнителя. Вчера на Министерски съвет той твърди, той казва, какво искате, 11 години, тежкотоварни автомобили, камиони, таксита, автобуси, кой път ще издържи 11 години? Не, господин Борисов, 11 дни не ви издържа ремонт. А 11 години столичани пътуваха по накривеният ви асфалт. Ние решихме да сезираме австрийския посланник, защото знаете, че проектът Цанков камък, реализацията му, проектирането, изобщо стартирането на този проект е вследствие на подписано междуправителствено споразумение между Република Австрия и Република България. Нормално е да сме изключително притеснени, защото това е пряко или непряко обвинение към чуждестранни инвеститори, че са участвали в корупционна сделка на територията на Република България.